Следващата играта познай коя е тази дума. Днес трябва да познаете дума, която започва на Д и завършва на Т. Ето, заповядайте. Вижда ли се добре думата? Вижда ли се добре думата? Кажете, вижда ли се добре? Да, браво, вижда се добре. Всички да чуем. Да и... Да, браво! Думата се вижда. Явно думата се вижда. Става дума за пари, които се натрупват и накрая някой ги печели. Който от вас познае думата, ще спечели натрупания до момента от играта ни. Става дума за много пари. Играйте! Ало! Ало! Ало? Да? Щом става дума за много пари, значи думата е депутат. Има логика, но няма познаване. Следващия Д, ланга-лунга, ланга-лунга, Т. Така, даже ще добавя по една буква отпред и отзад, за да видите колко е всъщност лесна думата. Ето, така, вижда ли се добре? Вижда ли се добре? И така, вижда ли се добре? Да, вижда се добре. Ало? Ало! Да. Думата е Зимбабве. Не. Давай ми втори шанс. Дж, ланга-лунга-ланго, от. Значи, думата е цыпленък. Естествено, че е цыпленък! Айде следващия, припомням, думата означава натрупан обем от пари, примерно в лотария, голям натрупан Дж, от. Ало? Ало? Да? Търся Росен. Няма такъв. Следващия. Играйте за нашия джакпот. Познайте думата Дж, ланга-лунга-ланга, от. Хайде, ето, ще добавя. Да. Ало, Да. значи джаз и компот. Значи пускаш си джазче и си лочиш компотче. Да, може, но изобщо не е това. Ало, следващия. Ами тогава значи е Джон Кихот. Добре. Не са ли тогава Джони и Момчил? Като са така. Ами може и тега сама виж да кажете. Да, ще кажа. Да се обади следващия. Хайде следващия, хайде. Добър ден. Добър ден, добър ден. Може ли да се обади Росен? Господин, аз ви казах вече колко пъти. Няма Росен тук. Търсим дума, която означава много пари. Наградата днес е натрупана в нашата игра. G.от следващия. Ало? Да. Здрасти, Зетко. Обажда за твоята любима тъща Мимозия. Следващия. Ало. Ало, може ли Росен? Ти луд ли си, бе? 100 пъти казвам, няма никакъв Росен тук. Това е ти ми игра. Търсим дума, започва на джа, завършва на пот. Ало! Да. Думата е Джак из Кормвача. Добре, ама ми пот. Той е Джак, докато ги корми и се поти. То корменето да не е детска. Ей, спотих се от вас, спотих се, разберете. Ще познавате ли думата или не? Аз се откача, бе. Завършва на пот, започва на джак, става дума за пари. Познайте те! Ало, обажда се Росен. Някой да ме е търсил?